Уважаеми зрители, нека изпратим с аплодисменти господин Борисов, президент на Република България. Три златни медала в негово присъствие. Да се надяваме така да продължим до края на първенството. Айде, Ръжанков! Награждаване в категория до 75 кг. Награждаването ще извърши господин Свилен Нейков, министър на спорта, да заповяда на подиума. Доктор Рафаел Сантока. Господин Павел Филипов, председател на съдийската колегия на Международната федерация. Шесто място. Роберт Хенклер, Германия. Пето място. Ян Сотак, Словакия. Айде, Валю! Четвърто място. Пламен Райков, България. Ръжанков! Трето място, бронзов медал. Сергей Повръжнюк, Русия. Ръжанков! Айде, Валю! Разби ги! Европейски! Второ място, сребърен медал. Валентин Ръжанков, България. Не! Мафия! Педераси мръсни! Много лош човек. В категория до 75 кг Елджин Стол, Германия. Не! Много зле човек. Майка ви мръсна. Това е жива бабе, майне бе човек. Педераси. Валио, номер едно си! Валио, номер едно си! Предатели! Ръжанко!
Вало, първи си! Браво, Вало! Просто някои бързаха! Браво, Вало! Браво, Вало! Браво! Браво! Валю! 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 Предатели мръсни! Гонзо е трети, така ли? Гонзо е трети. Втори бе, как трети? Втори. Ръжанков! Номер едно! Най-добрият Ръжанков! То германеца не е за трети. Не е за трети, всяка да играе. Те не могат да смятат протоколите, нещо са объркали, бе. Я се скриби! Ташак! Back off! Back off! Гледай го, бе. Толкова крива работа. Той е ни крака, нищо. Back off! Педерас! Ау, много зле човек, много зле. Ми да сложат някакъв кадърн, дето да може да смята, бе. Как можеш такива? Ма ти объркаха. Да ти ли паси? Маля, паси. Нет, как мне странно. Да видиш колко българи съди има в категорията. Просто са паднат, те се смеят между категориите. Са едни и същи. Не вече, че категориите въобще не излезаха подред, бе. Да. Те направиха всичко. Всичко беше миш-маш, бе, човек. Как може такива работи? 80 ми изкараха, след това... Коя беше? 65 ли беше? 65, Вместо ги карат обратен ред, те ги обратен ред, разбъркват. 80-75, аз така очаквах поне да е. И Бойко се тръгна. Ами защото имаха тайни хора да награждават, това е. Тъпанари. Още Бойко се тръгна, че аз надуших някаква такова. Още като се тръгна. И надуших нещо. Викам, как ще стане. Ми да. Те са му казали, кои категории са първи, са ги награди първите. Те нарочно така. Те това са ги разбъркали, защото са ги сметнали от преди това. Той ще награди първи и замина. Да. На мен ми стана ясно. Тя ако беше и той първи, ще остане за него. Много зле. Но те съдите са виновни, не е виновен германеца. Германец ходил, но не са виновни на първия ред там. Те са, Плешивите глави. Къде не са дигнали един път щанга през живота си, съди. Какво разбират тебе, човек? Оправи се английския, бе, Пенчо. Като ни го знае, какво се напъва? Първия, да. От нагонска категорията, кой беше най-добре? Вало кой? Нали? А то Турчия не беше и за трети, той беше за четвърти. Майко мила, как... Турчия още не трябваше да вземе едно. Първи трябваше. Германецът па Турчия. Германецът не трябваше да вземе едно. Първи Това трябваше. беше много зле. Първи Вало, втори Руснач и трети. Ей, проебаха го ми още мъче. Знаеш ти, че ще Значи има стимул за година.
намеря по-яко. Не, той каза, че пустям, ще спаскаш да се... Спаска вече. Се отказва пак. Не знам, човек, нали? Струва ли се, кажи ми? Струва ли се? Бедна работа. Толкова мъки и средства човек и накрая, знаеш ли? Волна програма в категорията от 75 кг, номер 95, Виктор Шуменски, Украина. Маме, добре ли си, бе? Да, тя говори по телефона. Боже, не искам така, кой става? Мисля, че продължава човек. Жива. Какво видя? Да. Двамата. Така е. Жалко, аз си мислех, че е първи. И аз така, да последно. Случва се това. Ма те колко грешки направиха, бе, нас, ти ги видя. Да. Те през цялото време правиха грешки, бе, човек. Момчета, които не се заслужаваха, те ги слагаха на второ, на трето място. Съдите не са безпристрастни. Всеки си бута неговата националност. Сега са примерно двама германци и италианци, останал е българин, италианците и германците гласуват на германци. Имат досуг. После пък германците, като нямат германци, първо ще бутни италианци. Сеща се. Да. Защото те седят са два по народност. И няма италианец, италианец ще гласува за германци. Няма ли българин, човек? Има и българин, но това само два, не трябва да правиш досуг с някой. Стават повече гласува. Сеща се как става работа? Да. Няма в другата категория германец, германец седя, ще гласува за италианеца. Панари. Винаги така е било, това винаги така е било. На 15 години занимавам това нещо. Мафия, така. Карай, няма нищо. Жив и здрав, да. Тук никога повече, никога. То не Сега толкова. Не е същото, бе, човек. Поне можеш да се докажеш като... В смисъл такъв... Стайно пролука, разбираш, мен го обясни. Вика, като... Гледаш където има по-такова, по-слаби. Като пробваш, тук като не стане, ма там ще стане, бе. Все някъде ще стане. Той така е станал... Това е повече ще стане. Той така е станал световен, бе, човек. Той така е станал. Ти мислиш, иначе как ще засвикнеш? Ама имаш шанс поне. Тук какъв шанс ти дават? Никакъв. Номер 100, Геннадий Ткаченко, Там е Украина. всяка седмица. Като представим на това, другата седмица на другото. Да? Много хора се тренират. Залите им са пълни, бе, човек. Пълни.
да почне за второ място. Това беше. Жалко. Да ги видим до тежката и си ходим. Да. Трябва и да го избършат там, да се оправят. Те сигурно ще дойдат тук при Номер хора. Са готови. 101 Петър Борисов, България. Леоне, няма, друг българин няма да вземе. Бойко, изчезна друг българин няма. То няма други българи. Бе, тя наградата си беше ясна на кой Ние ще е. нагоре нямаме, тежката няма. Не, наградата си беше ясна на кой ще са. Който? Българин. Не го знам, Петър някакъв Стойчев. Те си ги познавам вече. Да познаях на тези български момчета колко им е трудно. Мамка. Ало, втори стана Валю. Първи ще ежда, ама втори прецакаха го. Сложиха един германец, много зле германеца. Той германеца трябваше да... А? Оплюх него тук, викахме, псувахме това положението. Това Втори. колко казвам ми даш. А? Съди това положението. Прецакаха го. Да. Гадна работа. Много гадна, защото беше по-добър. Това е много гадна. Да, много добре баба. Браво! Как Петър се казва, бе? Няма, братче, няма. Българа няма да го вече. Пак втори после. Ама не заслужаваше. Една първи ще има 6 Браво! 000 лева ще има. Да, винаги. Номер 102 Симон Лазаров, Полша. Нищо. Ми като свърши, тук има още малко. Ти доколко са на работа? Много нервно човек. А? Аз нещо звъни по телефона. Няма ли къде си бил вас? Какво стана? Аз звъни по телефона, не мога го чуеш, изляза. Айде, чекам да ядем, после като свършиш някъде. Аз не съм ял това да ми. Да. Ей, какво да не направил нещо вече? Някаква пица. Опа, брата, къде го остави толкова спас? Аз му го дадах. Даде ли, че го той?